Господин Енчев, най-напред честит празник. 146 години от освобождението на София от османския поробител. Свободна ли е днес София според вас и вие чувствате ли се свободен тук в София? Хубав въпрос, но много лесен отговор. София днес не е свободна, тъй като е във властта на едно правителство, на една сглобка, както се нарича популярно, в която русофобията е основна политическа линия. Какво имам предвид, че в Общинския съвет на София са избрани хора, които официално желаят да подменят българската история. Нека не забравяме, че само преди месец беше актуална идеята за промяната на националния празник. Това беше инициатива първо на партия ГЕРБ, след това на Продължаване промяната на Демократична България. Една не само антибългарска, но антиисторическа идея. В Общинския съвет на София започнаха инициативи за събаряне на паметници, които също променят българската история. В този смисъл днешният ден е един ден на почет към руските войни, които освободиха София, руските войни на генерал Горко, но аз бих казал, че днешният ден е ден на протест. Мълчалив, а може би и не толкова мълчалив протест срещу това управление, което иска да пренапише българската история. Апропо, само преди 2 дни известният български професор, историк професор Пламен Павлов, представител на така наречената Търновска историческа школа, даде едно интервю, в което изнесе нещо безумно, но то е в пълен синхрон с политика на тези, които сега не управляват. Той предложи, настоява не само 3 марта да се премахне като национален празник, не само да не се чества днес 4 януари, деня на освобождението на София, но да се премахнат имената на всички руски генерали в София, тъй като те не били освободители на София, а били псевдоосвободители, понеже на 3 марта 1878 година не сме получили след това освобождение, да ви казва в кавички, всички български земи. И той предлага имената на граф Игнатиев и на 3 руски генерали, генерал Столетов, генерал Скобелев и най-вече на генерал Гурко, освободители на София, да бъдат заличени. Не каза какво ще се сложи на тяхно място, но по неговата логика, по логиката на така наречената Търновска историческа школа, след като руската императорска армия на Александър II не е освободителна, а е полуосвободителна, следователно мога да кажа, че по неговата логика, тогава Осман Нури Паша, защитника на София от генерал Горко, сигурно пак той е приятел освободителя на България. Виждате колко е абсурдно в днешния ден, какво коментираме в днешният исторически ден за София и за цяла България. С 2 думи, управляват ни хора, за които ако кажат, че политически негодници определение е много меко. Управляват ни хора, които работят за чужди интереси и които по своята същност, ще ви кажа какво мисля аз, тъй като професор Нако Стефанов много добре го каза, но аз напълно споделям това мнение. Русофобията на днешната власт е по същество османофилия.